Ще прибираме ли с карта? Не. Тя трябва да хубаво да изстине. Ей, легла. Намери си приятел да играеш. Аз Лилита я заведах в ония двор. Ах ти, бохи. Къде е Рита ни бана? Тук Другото куче. Да. Тя Рита е женска. Къде е намерила и другото почини? Оли ми бе на... Папна. Оли тук е... Било по-грозна сналта. Тя ходила да го търси. Кой нямаш? Ма да ги изнесна. Мале по-грозна сналта, доста високо. Грозно. Много грозно. Рита, бе, къде там се навря? Рита! Веднага излез. Рита, ама не Рита. Излез. Аска излез. Не ви, ще разголъпи интериора на вилата. Излез, Рита. Грозно и слабо. Грозно, ама Рички го слезе. Кори, поправиш ли? Ето се си играе. Не ми какво да прави? Ела. И аз се чудя, Ваня, откъде се обажда. от терас. Ти се при това. Ти се, бе. Хайди там. Не е по-тъп. Да? Какво да си взем? Не. Ето да Рита, къде бе? Рита. Абе, Рита. Идвам. Ти чай. Натам. Аз не съм си играш. Къде се бориш? Ама да ги изгубим Рита. Не бе я.